Гледахте филма Бетовен 2. Ролите озвучиха артистите Ани Василева, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Николай Николов, Здравко Методиев, Димитър Иванчев. Преводач Мария Пеева. Тон режисьор Иво Игнатов. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев. The same old way. Then I looked into your eyes and knew today would be a first for me. The day I fall in love. On the day I fall in love, sky will be just like you. The day I fall in love. People all say love is wonderful, that the bells will ring.